За Руан Секо. Изстрел на Руан Секо. 1-0 за Лудогорец. Кирил Десподов центрира. Хубаво подаване. 1-0. Е добро. Кайо Видал. Круз с шанс. Тук За Руан Круз. Ще стреля Круз в близкия ъгъл. Лудогорец повежда. И развива Спас Делев. Изключителна възможност. 3-0. Но има... Обаче би се отказал от евентуална атака. Нов шанс в Ник Джонатан! Какво изпълнение! С едно докосване Неделев потърси Квадводо, а по-скоро Бернард. Центриране в наказателното поле. Пютровски игра с глава след това. Абсолютно всички предпоставки да наблюдаваме резултатен матч и точно това се случва. Витри центриране. Руан Круз напълно свободен. Този път няма. Горец успя да изравни, но това все още не е достатъчно, за да... Остро центриране от Недялков. Руан Круз! 2-3! С Черно море изискване. Само да видим това изпълнение обаче на България през този сезон. Сон сега с центриране към Круз. 2-0. Панеца с топката. Хубаво изглеждащо подаване. Шанс за Лудогорец. Резултата е 3. Обаче тя може да бъде увеличена. Руан Круз стреля по диагонала. Топката. Подаване към Руан Круз, който стреля и този път вече. Играта е подновена, пък Руан Круз още веднъж стреля. Едно центриране към Руан Круз, удара на Руан Круз и резултатът е против футболисти като цяло в българския футбол. Сега Първа възможност пред Руан Круз. Опита се да прехвърли Мартин Величко. От само едно попадение, което сега може да бъде увеличена. И това ще се случи. Новите избраници, които тук трябва да се отбраняват. Сон със страхотно подаване. Добро подаване на Ерик Маркус. Завършва на Педро Нареси. Намеса от